Първата тема, която ще разгледаме, е темата за прошката. Има много методи и автори, които дават прошката като инструмент, с който можем да влияем на нашата действителност. Аз съм правила през годините различни видове прошки, предполагам и повечето от вас. Разликата с тези прошки, които до сега съм правила, е, че в тези прошки винаги прощавахме на човек. Тоест, казвах, прощавам на еди кой си, еди какво си. Или прощавам на, изброявах списъци с хора и след това там ги горях тези списъци или различни практики имаше. Основната разлика с прошката, която сега ще ви разкажа, е, че тук прощаваме действието. Не прощаваме на човека, а прощаваме действието. Което се оказа много по-лесно, защото когато си ядосан на някой, едва ли можеш в момента да му простиш, защото просто си му ядосан. Но пък можеш да прощаваш, че си ядосан на някой. И прошката е в 4 изречения, изглежда така. Прощавам, че се ядосвам на еди кой си. Прощавам на себе си, че се ядосвам на еди кой си. Тяло мое, прости ме, че се ядосвам на еди кой си. Поемаме въздух и казваме да бъде. Тези изречения, 4-те, работят на 3 нива. Дух, душа и тяло. Първото е на дух, второто е на душа, третото е на тяло. Това е една многоизмерна прошка, защото работи на много нива. Заради това става така, че тя успява да изчисти енергийно, предимно емоционалното тяло. Ние имаме различни енергийни системи. Едни от енергийните ни системи са нашите тела, които тела представляват около нас като матрешка. Имаме физическо тяло, етерно тяло, емоционално тяло, ментално тяло, духовно тяло. Духовното тяло включва много видове тела, които предимно се разглеждат в източните практики. Ние ги обединяваме в едно, просто което казваме духовно. Ето една картинка, която показва телата. Тук са нарисувани като цилиндри. Но вие може да си ги представяте като яйца, като матрешки, като... няма да ви разказвам на колко сантиметра е, кое тяло е. Това в момента няма значение. Това, което има значение е, че дадено заболяване, даден в кавички казано проблем, защото проблеми няма, има уроци за учене, проявил ли се е на физическо тяло, той е дошъл отвън, дошъл е от другите тела. Духовно, ментално, емоционално и тогава слезе на физическо тяло. Физическото тяло се разболява, може да се разболее, ако едеме храна, която не е подходяща, мъртва храна, фастфуд и така нататък. Ако не пием достатъчно вода. Но нещото, което още повече не разболява, са нашите емоции и мисли. И вероятно знаете, че в източните практики има съответствие на органите и на емоциите. Тоест, страха е свързан с бъбреците, гнева е свързан с черния дроб. Има ги в нета, съответствие на 5 елемента, органи, емоции и така нататък. Така че, когато ние чистим емоционалното тяло, което все пак е близко до нас това тяло, ние започваме всичко, което е стигнало до него, да го прочистваме. Прошката предимно работи на емоционално ниво. Това, което можем да лекуваме с нея, всичко, което натормози нас. Дори и като емоции, не само като мисли. Има 5 основни групи действия, които Любо е дал, но всъщност те включват много неща. Извън тях може да лекувате всичко, което се сетите. Едната от тези групи е очакване и претенции към някого и от някого. Какво означават претенциите и очакванията? По принцип, има ли очаквания, винаги след това има претенции. Тоест, ако очакваме от някой човек нещо, след това най-вероятно ще имаме претенции, че това нещо не се е случило или се е случило по начин, по който ние не сме искали да се случи. Затова е най-добре всякакъв процес да го лекуваме от очаквания.
Колкото повече седим в едно нещо, което не решаваме, толкова повече това нещо затормозва нашите енергийни системи, нашите емоционални и ментални тела. Номер е да се решава бързо, да се решава с добро, с любов, по един толерантен и обичлив начин към себе си и към другите. Без да казваме ти си лош, гаден и еди какъв си, което е осъждане и оценка, просто казваш това, което ти правиш към мене, на мен не ми харесва. Или аз не съм съгласен с това. Или аз няма да вляза в тази схема. Колкото по-бързо го направите, толкова по-малко ще се изтормозвате вас самите. Така, около нас хората масово имат очаквания и претенции към нас. И ние можем да лекуваме двупосочно процеса. От една страна процеса може да е прощавам, че се ядосвам, че еди кой си има претенции, очаквания и претенции към мен. Нали, че аз се ядосвам? Друга прошка, четирите изречения се казва за всеки пример. Друга прошка би била прощавам, че еди кой си има очаквания и претенции. Нали? В първия случай, че се ядосвам, а втория, че еди кой си има очаквания и претенции. Изключително се прочистват взаимоотношенията и процесите, когато ги лекуваме с прошката. Това е коректен начин, светлинен. Не влизаме в никакви кармични процеси с него, напротив, по-скоро ги чистим. Така, втората тема е чувството за вина. Чувство за вина във всякакви форми. Вината и страха са двете неща, с които най-много ни манипулират в социума. Вината, греха, срама, страха в голямата си степен са насаждани от различните видове религии, от родителите, като по никакъв начин не осъждам родителите, просто го казвам, те това са видели в тяхните семейства, това правят с нас. Друг е въпросът ние дали искаме това нещо и дали го приемаме в живота си. Имайте предвид, че поколението долу-горе, което сме ние, между 30, 35 и нагоре, и 50 плюс, ние сме в една много интересна ситуация, защото нашите родители са с доста остарели модели, вече навлизат нови енергии и ние всъщност мъдро е да пуснем старото и да почнем да се настройваме на новото. На новите деца им е много по-лесно. Това, което правят религиите, християнството е за мен една, може би най-светлата. Няма религия, която да няма манипулация в нея. Всяка религия, за да привлече хората да ходят там, където са църкви и така нататък, храмове, за да изпълняват ритуалите, които се правят, по някакъв начин манипулира хората. Една от християнските манипулации е ти не можеш да се свържиш с източника или с Бога, ела при нас в църквата, защото ние ще направим контакта вместо теб, което изобщо не е така. Много по-чисто е сами да си направим контакта и нямаме нужда от посредници. Един посредник може да е с по-ниско вибрационни енергии от нас, за какво ни е? Ами по принцип в църквата има свещена архитектура. Както е купола на църквата, това е църква. Тук под центъра на купола има торсионно поле, което като застанем тук има звездичка обикновено под купола, има нещо, с което е отбелязано. Шестостенна звездичка или осмостенна, нещо такова. Това поле е много силно зареждащо. Всъщност това поле без кръста е неотрицателно, е такова поле, което за човека не е полезен. Защото не е добре да казвам отрицателно и положително. Ако е без кръста, е нехармонично за хората поле. Когато сложиме кръста обаче, това поле се инвертира и става супер полезно за човека. И ако църквата е чиста енергийно, което е работа на хората, които служат в църквата да я чистят. Така, това е с вината. Можете да се пробвате да работите и за други хора. Т.е. ако усещате, че примерно детето ви има вина за нещо,
Може да се опитате да... Не да се опитате, може да правите и прошка за това. Прощавам, че детето ме еди кое си, казвате името, изпитва чувство за вина. Съвсем по конкретни случаи може да се прави за дадена двойка, за това, че не харесва даден предмет или за каквото друго се сетите. Въобще прошката е много ценна с това, че ако в момента се случва нещо, вие на момента може да го изчистите с нея. Чистите го информационно и енергийно. Ако нещата са стари, предполагам, че повечето от вас имат неща, които им седят от време, от години. За тези неща трябва повече време. Това, което се изисква, е да се направи 7 дена прошката. Един вид прошка се прави 7 дена. Ако забравите да я направите, няма наказателна акция, като да започнете от начало. Просто продължавате. Но е хубаво да си записвате дена и с каква прошка сте започнали. Примерно, 5 май, вина към нелюбов към себе си. Не е нужно цялата да я пишете. Защото на 6-7 май може да решите да включите още прошки. И така ще знаете 7 дена, кога ви е завършен процеса на дадената прошка. Може да се прави прошката не само по един път на ден, може да се прави по колкото пъти се сетите за проблема. За задачката, която решавате. Докато не спре да... Докато престанете въобще да се сещате за нея. На мен не се е случвало с нещо, което мене ме е тормозило от години. По един път на ден не ми стигаше. Тоест аз се сещах за даденото нещо и всеки път като се сещах казах, тя се научава много бързо, нали? При това може да я казвате, ходейки по улицата, мийки си зъбите под душа. Всеки път, когато съзнанието ви не е заето с нещо друго. В транспорта, докато водите скучен разговор с някой. Въобще празните разговори, скучните разговори е добре да се ограничават до 3 минути. Това означава, че ако някой ви разказва какво му се случва в живота или какво е готвил вчера и вас това не ви интересува, добре е да сте си в личната сила и да кажете, да излезете от разговора по някакъв начин. Това е практика, която сме заимствали от Палиенко. Александър Палиенко се казва. Клиповете са на руски. Има ги в YouTube. 3 минути слушате Палиенко и направо през деня си имате тема за размисъл. Защото воденето на тези празни разговори повече от 3 минути не замърсява нас, изразходва нашата енергия и всъщност е безсмислен процес. И той дава няколко неща, за които можем да говорим дълго. И това е, познайте кое, как да сме по-млади, по-здрави, как да сме по-изобилни, как да сме в радост, лекота и удоволствие от живота, как да сме по-ефективни, ние самите. Тоест, ако човека някой ви занимава с личните негови проблеми, без да иска съдействие да ги промени, това е празен разговор. На мен преди си мислех, че съм много груба като го правя, сега не мисля така. Мисля, че помагам на хората, самите те да се сетят, че са влезли в една словобъркачка, от което няма никакъв смисъл. И съм спирала човек и казвам, ти сега това защо ми го разказваш? Ами аз само да ти разкажа, защото на мен така ще ми олекне. Това какво означава? Това означава, че ме ползва като кошче за душевни отпадъци. Аз не съм кошче, на него ще му олекне, а пък на мен главата ще ме бръмни и после трябва аз да се чисти. Нали? Не е грубо, не е лошо да ги прекратявате тези работи. Другото, което съм си позволявала да питаме, ти защо ми го разказваш, искаш идея по въпроса как може да се справиш? Не, аз не искам. Пак е безсмислено. Нали? Защото де-факто аз мога да извадя листчето с прошката и да му кажа, повтаря еди кое си, еди какво си, и той да си реши въпроса, без мен да ме натоварва с глупости. Прошката може да я разпространявате съвсем свободно, пусната е в сайта и те листчета може да си ги снимате и да ги раздавате на хора и да им обяснявате за какво става въпрос. Така че също ви е начин да се измъкнете от ситуации. Ако той ви каза, не ме интересува, това означава, че той просто иска да се оплаква и да вампири енергия. И внимание.
Така, третата група е страх. Страха е всъщност най-глобалната манипулация, защото чрез страха можеш да накараш един човек да направи много неща. Първичният страх е внушен, идва още от примерно първобитностния строй. Там страха е бил за оцеляване. Нали, ще успее ли да убие животно, за да нахраня семейството, ще успее ли да е топло. Сега този страх се изразява по много по-фин начин. Ще успее ли да си движа бизнеса, за да върви добре и да имам пари, да си издържам семейството. Страха, другите хора ще ме харесат ли. Страха от провал. Така, различни видове ядосване е четвъртата група. В това число влиза ревност, ненавист и гняв. Като всякакви видове ядосване също блокират нашите енергийни системи и правят различни пробиви. Може да прощавате, че се ядосвате вие, на еди кой си. Може да прощавате, че се ядосвате на еди кой си за еди какво си. Не е нужно да описвате много подробно ситуацията. Примерно, не е нужно да се казва прощавам, че се ядосах на Иван, защото той направи това и той е лош и гаден. Няма нужда от оценки, никакви и от осъдителност. Просто казвате прощавам, че се ядосвам на Иван заради срещата. Дори не е нужно да казвате заради какво. Вие си знаете вътрешно заради какво. Може да прощавате, че той се е ядосвал на вас. Вие можете направили нещо и той да се е ядосвал. Може да прощавате, че той се е ядосвал на вас. Това чисти и при него, и при вас. Всичко, което много силно се желае, е петата група. Всичко, което много силно се желае, всъщност няма какво толкова силно да желаем. Нещата се развиват по божествената воля и по божествения план, или ако ви е по-близко според волята на източника. Когато нещо много силно желаем, ние всъщност блокираме това нещо да се случи. Това, което е мъдро да се прави, е да заявим на Вселената ние какво искаме. Ако усещаме, че има някакви енергийни пречки и блокади, да ги излекуваме, чрез методите, които днес ще споделяме. И след това да оставим нещата да се развиват по своя собствен път, без да сме прилепнали към крайния резултат. Това е мъдро да се прави според мен. Когато прилепнем към крайния резултат, ние всъщност пречеме на нещото да се случи. И освен това, ограничаваме го, да, и освен това може да се случат много по-прекрасни неща или по по-прекрасен начин от това, което ние сме си представили. Затова на Вселената е мъдро да й казваш какво иска да се случи, без да й задаваш точно начина, по който да се случи. Примерно ни трябват финанси. Можем да кажем на Вселената, че имаме нужда от финанси и не е нужно да й казвате, че това трябва да се случи чрез тотото, чрез златните пирамиди, чрез наследство или по някакъв друг начин. Тя ще избере най-подходящия начин това да се случи, ако тези пари няма да се сипят вас и вашата съдба. Това е другата част от задачката. Още взето получаваме толкова пари, колкото можем да енергийно да приемем. Така, за прошката сега нека да направим едно упражнение. Всеки от вас да попита себе си на колко процента обича себе си. Питайте се себе си на колко процента обичам себе си. Какво чухте? Аз съм на 100. Ти работиш по въпроса. 58. Чудесно. Не знам как получи това. Е така. 30. Вълшебно. Лъва се обича само 30%. Чухте ли процентите? Другите?
Не се напъвайте. Не сте чули, не сте чули. Ако почнем много да мислиме, започваме да включваме словобъркачката и нищо не чуваме, така че добре, нека да зададем по друг начин въпрос. Обичам ли на 100% себе си? Сега за любовта към себе си. Любовта към себе си е основна енергия за нашия живот и за това, което правим. Всъщност, масовата грешка е, че поставяме на първо място, приоритетите са различни. Преди да го разкажа, обаче да ви питам вас. Според вас, кои са най-важните взаимоотношения на човек в живота му? Най-често отговор е с децата, с близките. С кой? С природата. Добре. Всъщност, това е лично мое мнение, което съм го прочела някъде вече. Не помня къде и много ми хареса и го приех. Това си е и моето мнение. Въобще като четем книги е добре да отсяваме. Това е мое, това не е мое. Не е нужно всичко да попиваме, което там пише. Най-важните взаимоотношения, според мен, в живота на човека е взаимоотношенията със себе си и взаимоотношенията с източника. Ако тези отношения са хармонични, ако са наситени с любов, ако са на 100% активни в любов, автоматично се получават добрите взаимоотношения с близките. Защото най-важно е, ако ние самите сме пълни на 100% с енергия, ние още по-добре на 150%, ние имаме 50%, които може да споделяме с околните. С близките, ако щете, с хората, с които работите. Ако вашата собствена енергия е на 70-80%, няма какво да споделите. Трябва да се напълните вашата енергия. Това, което възстановява енергията и изключително помага човек да се центрира, е прошката за любовта към себе си. Но преди да я направим, ако искате, ще ви прочета едно много кратичко нещо за безусловната любов към себе си, която често се обърква с егоизъм. Не е егоизъм, а това е един разумен, творчески егоизъм, който е много ефективен. Така, за безусловната любов към себе си. Ако нямате безусловната любов към себе си, тогава автоматично започвате да я търсите извън себе си. Любовта е потребност, свързана с оцеляването. Целта е да се дарите с любов и да позволите на себе си да получите безусловната любов на Бога. Ако не го направите, тогава започвате да търсите любовта и приемането от другите хора. Това ви поставя в уязвима позиция. Другите се превръщат в хора, които ви програмират, във ваши програмисти и в причина за вашата реалност. Вашето достоинство и ценност са в техни ръце. Целта е да дарите на себе си толкова много любов и да позволите на себе си да почувствате толкова много от Божията любов, че да започвате деня с усещането за невероятна сила и мощ, с чувството, че сте силно обичани още преди да срещнете друг човек. В идеалния случай сте така изпълнени с любов, че може да дарявате другите с любов, дори те да не ви обичат. Можете да искате любов от някой, но не се нуждаете от любовта му. Предпочитате отношения, в които има любов, но не сте зависими от получаването на любов. Мисля, че от книгата на Джошуа Стоун "Психология на душата". Психология на душата, мисля, че е книгата му. И след като вашата любов към себе си не е на 100%, искате ли да я направим, да я дигнем до 100%? Даже до 150%. Чудесно. Добре, значи почваме с прошката, само ще изчакаме. Преди време прошката беше във варианта, който е в скобите. Прощавам на второто изречение. Първото е прощавам, че и казваме действието. Второто е прощавам на себе си, че ми е лошо, че. Това, че ми е лошо, сега отпадна. Вие може да го правите по начина, който на вас ви харесва повече. Същото касае за третото изречение. Има хора, които и на мене ми беше добре да си препънем всеки път, че страдам и се мъча заради еди кое си. Така че стария вариант на прошката на мене много ми харесваше. Сега обаче повече се ми харесва новия, защото е по-кратък.
Разбрахте ме, нали? Може да ползвате стария вариант, може да ползвате новия вариант, както ви харесва повече. Това, което може да ви се случи докато правите прошка, е на втория, третия ден да стане видимо нещо много драматично. Т.е. някой да се обади по телефона и да каже: ти защо не ми се обаждаш, аз еди какво си ти обеща, или значи неща, които ви изглеждат не много окей, но това е нормален процес. Това си е нормалното. Това е като да пуснеш вода в блато. Първо се дига тинята, става по-зле и после се прочиства блатото. Другото, което може да се случи, е да забравите да си довършите прошката до 7 дена. Но имайте предвид, че в този случай просто не сте си завършили енергийно процеса, т.е. вероятно нещо ще ви напомни и тогава си я направете пак отново цялата прошка. Не е страшно да забравите, просто е добре да се направи 7 дена. Има хора, които казаха: 7 дена аз ще забравя, и се е правили 7 пъти в един ден. Както искате. Това, което ние със сигурно знаем, че работи, от опит е 7 дена. Защото Любо каза, че 7 всъщност е цикъла на утвърждаването на енергията в материята. И всъщност, правейки их 7 дни, така аз съм го разбрала, да, и приела, всъщност ние утвърждаваме това нещо и то вече влиза на подсъзнателно ниво и освобождава всички нива от нас, от това нещо конкретно. Всъщност, потвърждаваме го тук в материалния свят. Да, всички записи. записи. се прескочи 7 дена? Може. Няма проблем. Минимума е 7. Между другото, има неща, които много бързо се освобождават. И като започнете да работите сами, ще го усетите по себе си. Всъщност опита и практиката водят до още по-големи осъзнатости от всеки един от нас индивидуално. Има неща, които работят за неща. Прошката работи еднократно, даже понякога, когато си поработила известно време с нея, без да искаш, автоматично започваш да я правиш, на секундата работи. Но наистина опита и практиката са необходими за това нещо. Ако нещо се е случило на момента и сега направиш прошката, е възможно веднага да го излекуваш. Ако лекуваме нещо с прошката и след 7 дена продължаваме да го мислим, значи има още какво да се действа с нея. И тогава колко време? Още 7? Докато го забравяш, докато вече не ти се появява в съзнанието. Може и да се прави и друго, може да се промени прошката. Тоест след 7 дена, като виждаш, че още не е излекувано, да провериш защото какво не е окей. Може да ти се е променила емоцията, може да се е променило нещото. Т.е. да я преформулираш по друг начин. На мен ми се е случвало по 14, 15, 16 прошки наведнъж да правя. Тоест имам някакъв процес с нещо, почвам да правя прошката. На втория, третия ден ми излиза друго нещо, което виждам, че трябва да лекувам. И в един момент имам 16 прошки по списък, които ги правя паралелно. Значи, работата с осияние и с прошката е доста първите месеци. По-нататък разреждате процеса, защото вече нещата, които ви тормозят, които ви убива пирона, сте ги излекували, вече няма нужда. Но когато започнах да ги правя прошките и в някои по-особени моменти в живота съм имала много прошки, така яко, наведнъж, по много видове. Така, сега ще направим, ако искате, прошката за любовта към себе си и после ще продължим. Правиме ли? Правиме. Добре, аз казвам изречението и заедно го повтаряме. Изречението е: прощавам, че не обичам себе си. Прощавам, че не обичам себе си. Прощавам, че не обичам себе си. Прощавам на себе си, че не обичам себе си. Прощавам на себе си, че не обичам себе си. Тяло мое, прости ми, че не обичам себе си. Тяло мое, прости ми, че не обичам себе си. Да бъде. Да бъде. Питайте сега на колко процента обичам себе си. Какво чухте? 60. Добре. Другите чухте ли нещо? Не се качи след процент. Нещо се качва. Да. Значи, още взето може да се качи доста. На всяко
на всяко казване Любо казва, че 20% може да си добавяш енергия. Но ви си го... Да, но си го проверявайте за вас как е и нали, който има усещане, си го усеща. Това, например, е много ценно да си го правиш преди радиестезия. Защото чисти енергийно. Значи може да се върнем назад, да вземем снимки с албуми и да започнем да си припомняме с кои роднини, с кои учители, какви взаимоотношения е имало и да ги лекуваме, ако решим. Освен това, като поработим с прошката и ежедневно работим след този семинар, без да искаме, започваме да се сещаме за много неща. Те започват да излизат от само себе си. Да, като люспи на луки. Сега лекуваме най-видимото, най-външната люспа. Нали? Вчера съм се скарал Соня, оня ден съм направила еди-кво си, това, дето го помним и е видимо, е външните. Като започнем тези, започва вътре. Понякога изглежда безкрайно. Но след време, след месеци, след години, нещата стават по-леко. Сега, нали, имаме предвид, че ние сме трупали едни неща, едни 30-40 години и ми трябва известно време, за да го излекуваме. Все още не стават много магически нещата. В пето измерение ще стават мълниеносно най-вероятно. Помислете се, ако искате за прошката, аз ще ви дам някои идеи от моята практика, ако искате. Основните неща, които човек учи уроците си, които си е написал в това прераждане, са взаимоотношенията с хората, изобилието, обикновено някъде човек там има едни пирони, дет му убиват. Веца за пирона, знаете ли го? Едно куче в едно село виело денонощно. Сутрин, обед, вечер, през нощта. Отишли са селяните при човека и му казали, ми баяте нас е кучето ти вие. Да, вие. Ами не можем да спим. Какво да направя? Защо вие? Ми седнала на една дъска с пирони. А защо не останал там? Ами защото пироните явно не му убиват достатъчно. Така че ние в момента говорим за пироните, които в момента много ни убиват. И те са обикновено в някакви основни сфери. Като взаимоотношения, изобилие, хармонията със себе си, която е най-важна. Всъщност ние постигнем ли хармония със себе си, изпълняваме ли божествената си мисия, за която сме дошли, другите неща доста автоматично се подреждат. Много по-леки стават взаимоотношенията с околните, защото ти обичаш себе си и това излъчваш. И те няма как да не те обичат. И те те обичат. Иначе ако ти си в претенции към себе си, как да те обичат другите? Ти седиш в претенции към себе си и не се обичаш, това излъчваш. Така, освен тези прошки, които нали, са ни много видими, сещате се в момента какво може да работите, нали? Добре. Има едни прошки, които ми се появиха след като видимите пирони ги излекувахме. Едната е свързана с личните ми състояния. И една такава прошка беше: прощавам, че съм била в осъдителност и отрицание. Предимно към себе си, но и към другите хора. Така че не съм казвала към кого, защото въобще съм била в този модел на осъдителност и отрицание. Прощавах, че съм била в сериозност, че съм невнимателна в говора, че съм се хвалила. А ние за едно нещо, като се хвалиме, още взето му разпиляваме енергията. И там също е мъдро да бъдем осъзнати какво правим. Че съм блокирала програмата ми за самоизцеление. Това е всеки от нас, нашите тела, нашите клетки, нашите органи имат способността да се самоизцеляват. Въпросът е, че тази програма по някакъв начин много често е блокирана или от нас, или от социума, или
от колективното мислене, ако щете. Защото много често хората казват, аз съм болен от еди какво си, това няма да се оправи. Няма такова нещо. Има един куп алтернативни методи, както има и съзнание в главата, енергийни процеси, така че много от нещата могат да се оправят. И не е мъдро да си блокираме тази програма за самоизцеление. Прощавала съм, че отдавам енергия на минали събития. Винаги, когато седиме в миналото или в бъдещето, общо взето мъдро е да сме тук и сега, но доста вредно е седенето в миналото, защото то е приключило и няма защо да му отдаваме енергия. Винаги, когато много дълго седим в него, част от енергията ни изтича натам. А всъщност то вече е минало. По-добре е да видим сега какво бихме могли да направим. Прощавала съм, че имам очаквания и претенции към себе си, към хората и към съдбата. Претенциите към съдбата... Я попитайте, имам ли претенции към съдбата? Да, те са доста разрушително нещо, защото по вълшебен начин ще започнете да се отнасяте към тези неща след прошката. Не ги мислете много, просто пробвайте. Към себе си, към хората и към съдбата. Прощавала съм, че хората са имали очаквания и претенции към мен. Нали, много хора очакват, че има неща, които като с вълшебна пръчка могат да решат всичко в живота им. А то такива няма. Прощавала съм, че не обичам света. Въобще се чудих какво правя на земята и не ми беше интересно, но сега ми е по-интересно. Но така или иначе тогава прощавах тези работи. Добре. Сега излизаме почивка, кафе пауза 15-20 минути и продължаваме с инструментите от семинар Сияние.